Здравейте! Днес ще си говорим как да направим рефрейминг на нашия мозък. И какво значи това? Рефреймингът в психологията означава да променяме нашите мисли чрез промяна на нашите емоции. Случвало ли ви се да се събудите и да се чувствате некомфортно? Някакси недобро настроение. Това може да бъде променено и е необходимо да бъде променено, защото всъщност сърцето изпраща импулс към мозъка и ако вие не се чувствате окей, ще почнете да имате някакви негативни мисли, натрапчиви мисли, а това не е необходимо. Можете да направите рефрейминг. Как се прави рефрейминг? Това, между другото, е инструмент в психологията. Рефрейминга се прави, когато сложите много различно чувство от това, което изпитвате. Примерно, ставате от леглото и ако се чувствате неудобно, с нежелание да правите конкретното нещо, ставате от леглото, рязко си казвате: аз не съм здрав, бъда усмихнат, мога да бъда много щастлив. Избирам да бъда щастлив. И буквално можете да си представите, че влизате в все едно някакъв нов костюм и това влияе много на мозъка. Самата ваша нагласа и привлича хората около вас. Трябва да се настроите на тази вибрация, на тази честота. Представете си, че емоциите са вид костюми. Да кажем тъгата, щастието, любовта, реактивността, търпението. Това е вид костюм. И вие избирате ментално в кой костюм ще влезнете в конкретните моменти. Когато сте реактивни, вие избирате това. Не само ние го избираме, по някой път са и тези програми, които ви говорят, че всъщност ни ви управляват и ни водят, защото те са автоматични. Ти не мислиш как ще реагираш, просто реагираш. И на база това, което си виждал, на база това, което хората са чувствали около теб, ти си го придобил и го използваш, нали? Но и ние имаме влияние да избираме как да реагираме. И може да го промените, ако желаете. С точно този рефрейминг. Да се самонаблюдавате и когато има такъв тип силни ситуации, просто ментално да ги променяте. И търсите причини защо да сте щастливи. Тук е много важно и средата ви да бъде такава, да ви подкрепя, да е удовлетворяваща за вас, да ви кара да се чувствате щастливи. Защото всъщност това нещо рефлектира върху нашите емоции и следствие, както виждате, влияе и върху мозък. Но сега си представете и другата ситуация. Събуждате се и просто сте заобиколени от мрънкащи хора, постоянно оплакващи се. Това рефлектира и върху вас. Рефрейминга се използва много често за минали ситуации. За някакви много тежки минали травми и моменти, които са като блокаж в съзнанието, в подсъзнанието. И чрез рефрейминг, с конкретен метод на работа, има влияние, нали, което много силно променя емоцията. И е факт, защото съм го пробвала. Но разбира се, рефрейминга може да се използва и в сегашния момент, стига да се научиме как. Друг вариант на рефрейминг е, когато ви се случва конкретната ситуация, да се десоциирате от нея. Да станете буквално наблюдател. Ако примерно нещо се случи с вас, се отделяте леко настрани и си кажете: добре, тази ситуация, ако се случи на друг човек, как ще реагирам аз? Ще ми стане ли смешно? Ще ми стане ли тъжно? Ще го съжаля ли? В смисъл, аз какво ще направя, ако това се случи на друг човек? Идеята е да се десоциирате от конкретната емоция и да усилите хубавата емоция, която всъщност желаете. Не фокус върху негатива, а фокус върху позитива. И това нещо го увеличавате буквално като радиостанция. И въртите, давайте на макс хубавите емоции. Защото това всъщност привлича хубавия ваш живот, който желаете. Това ще работи за тези от вас, които нямат много тежки емоционални травми и не са изградили много силни стени около сърцето. Защото можете да видите тези хора, които са overreacting, прекалено реагиращи. Каквото и да правят, те пак влизат в този ритъм на мислене, защото всъщност емоциите им влияят. Те не могат да се десоциират от тях, защото са натрупали точно тази стена, или както се казва в психологията, напълнена емоционалната им чаша и тя започва да прелива, защото просто не знаят как да се освободят. И това видео го правя с цел да може да помогне на повече хора, тъй като преди време и аз бих искала да попадна на него. За повече полезни видеа
Можете да ме последвате, да харесате видеото и да го коментирате.